Аз съм Shadow както виждате в момента се намирам в Exopa България и ще направя вина на сервера. Той е на версия 1.8 до 1.8.9. Може да влезете и да разсъкате серверът е PvP резиденция и е много готин. Той е нов и все още се добавят нови неща. Освен това има и сайт, който все още е в разработка. Като църнете дап може да го видите. Има и Support Skype, който ще го сложа в описанието. И ако намерите някакви бъгове, може да ги казвате, за да бъдат оправени. Така, ето тук вече си пише. Ако намерите бъгове нали, да се общите. Приятна игра, евентите са всеки ден от 21 часа. Това е вебсайтът, Support Skype, както вече а, please, не ми ги давайте. И това е спаунът. Тук преди малко вотнах, за да пуча ето тези килове, които ще ги използвам малко по-късно. Тук имате старт items. Идвате тук и си ги вземате, както виждате един хубав диаманден сет, две легендарки и много, много полшани. Така, да се сложа следчето е така просто да не ми седи тук, тия неща да си ги оставя в честа. И така това е спална както казах, а сега да започваме и с разглеждането на ларповете. И първият ларп е ларпа за енчантването, както виждате имате си естествено енчантинг от отстрани ако нямате XP може да си закупите. Следващият ларп е ларпата Enchant чоп, както виждате от тук може да си закупите Enchant за торн, Sunbreaking, абсолютно всичките енчанти на макс, което е много готино. Тук имате и вириджери, както виждате може да си вземете Uh, много готини неща, като легендарки, тук имате килове, даймонд uh, слордове, брадички, тук би трябвало да има сет, да, точно така вижте само какъв сет, това е фулка и просто невероятен шоп. Следващият ларп Warp е ларпът на енда, както виждате той издържа изключително готино, тук uh, след като сте скочили вече на PvP-то, може да си закупувате, ако искате и полшени, аз имам ли, да, имам инсталт Healing полшен, да, точно така, правилно го разпознах. А, тук имате сгради, нататък е малко по-чисто, виждате има и дубка, както казах серверът е нов и все още е в разработка, така че се очаква тук да има и други неща, не да бъде така празно, Тъв, за бъдеще може да очаквате много готини неща тук. Следващият ларп е ларпа за евентите, а, има два ларпа, обаче аз ще покажа само един, а искам други да ви остане в изненада, понеже виждате този колко готини направим. тук имате дракон, имате Уидера, това е айран голем, който изглежда невероятно и един както вече казах, ивентите са всеки ден от 21 часа. Следващият ларп е ларпа, където може да дойдете и да използвате ето тези килове. А, от някъде ми дойдоха още два, нямам идея откъде. Та да, пишете на коне на черта Волт, опа, Вот, Волтвате за тези 3 сайта и ви дават по 3 звезди. И така, това са възможните награди, както виждате много, а, има и шанс да дойде нищо, но вижте просто колко много награди имате, така че... Ако ви се падне нищо, просто няма да е никакъв късмет. Да видим на мен какво ще ми се падне. И добре. Кидвип. Прекрасно начало. Ето го кидвипа. Тук просто ти алабала. Диамантени бокчета, легендарки. Така. А, след това ще ми се падне. Мале да но не е нищо. Добре, не е нищо. М Още един кидвип. Изкарах късмет. Два кидвипа подред. В момент сега да изхвърля малко неща. Така че се понапълних. Хоп, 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 това. Така, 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 така. Само легендарите си запаза и така нарочу. А, така се, това какво ще ми се падне, М -м, няма да е нищо. И кит материали. И кит материали включва, ого! Доста готини материали, прекрасно. И сега ми остават само два кия, да видим какво ще ми се паднат от тях. И така, Ко ще ми се падне, какво ще ми се падне. 1000 долара, добре. И от последният ще ми се падне... Така, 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 нещо хубаво, нещо хубаво. Кит, Potion Tools, вау! Всички необходими материали за Potionите, прекрасен. А Такова е, като кит, да, това чисто кит се води, да. Прекрасен кит, Следва Warpad Food, където може да идвате и да си фармите колкото си искате в фоня Първоначалния чест ви дава ето този слот, който е с Fire Aspect 2. Просто идвате, е така, удряте и си взимате храна направо изпечена, което е нещо много готино, защото няма нужда да ходите от някъде да се чуете откъде да си вземете храна. И следващият Warp ларп е ларпа, Jump, който е с награда, както виждате, а, започва от тук и свършва и аз си нямам къде свършва, просто и да се пробвам да разбирам, защото знаете, че мен не ме е бива в тия неща. Следващият ларп е ларпът Недър. Както вижте обаче, тук все още нищо не е направено и просто ви телепортва. Не знам дали ще правят, но просто идвате тук сега. а Можете ли ми да чумим? Ядови ме. Добре, тук не можете. Еми, елате, побързите да си нафармите кварца докато има, защото като навлизат хората, просто кварц няма да остане. Следват и парцелите. Мисля, че всеки от вас ги знае. Пишете плод ми. Ооо, чакайте първо! Тук има много готи minion, Знаете какво се пише? Плот ми ауто. И директно ви телепортира, Тук имам готино minion, че... Тук има готина ферма направена. Мале как се святка само. Та пишете плот ато или и ви телепортва на вашия парцел. И тук може да си строите без да се притеснявате, че някой ще ви го струши. Та би трябвало това да не може да ви направи нищо. Да, точно така. Прекрасно са се справили онерите. Следващият ларп е ларпът с Potion Shop. Както виждате, ако сте некадърни като мене, може да дойдете и да си закупите Potion и съответно, лаче ще трябва да даде ти пари. И след това са правилата на сервера, както виждате, забранено използването на всякакви вид хакерски модове и читове, наказание, бан съседени. Забранено е просенето, спаменето и обиждането. А на играчи и админи, наказание Мют до 1 час Макс, забранено е трапването на играчи, това са капаните, банът е за 3 дена, след това е забранено рекламирането, споменаването на други серии в чата, бан по IP, което значи перманент, и забранено е лъженето, маменето на админи за хакер, а, както и на Трид, бан а, за 1 ден. Следва и ПВП-то, както виждате, то е точно на спална, а, тук имате някакъв мост, а, мисля, че може да се качите по това, нямам никаква идея. Тук обаче имате няколко дубки, мисля, че трябва да се слети. Нямам идея. М, да, я заскочиме. да скочиме. Да, няма фол би трябвало да няма. Да, точно така. А, невероятна дубка, много ми харесват дизайна и. А, има си капани, а, лава обаче, да, има и лава. Нали, могло е малко повече да сложат, но по-добре така, защото пък ще бъде твърде гадно, ако Uh, има твърде много ава и да падате постоянно в нея Ето я и специалната PvP арена Както виждате тя е изчистена защото тук е само за бойци uh, Няма никакви капани, просто идвате и се биете като истински мъже Ако умрете, умирате и губите всичко естествено. Следва Ларпа 3 Както виждате може да си поправяте и с анвилите Но ако искате просто uh, каквото и да ви е щупено нали uh, Просто идвате, плащате си 700 долара да речем аз дано имам 700 долара, а имам добре цъкате и нещо което държите в ръката ви се поправя следва и ларпът а, с хелпът за резиденцията, както виждате тук имате безплатни мутички, колкото щете такива дървени и след това просто четете как да си направите резиденция и си я правите, само да ви спомена ако не знаете, че са нужни пари за да си направите резиденция, следва ларпът шоп, както виждате може да продавате Абсолютно всичко или поне така се вижда от тук. Да, точно така. Не, също с не. Тия не могат. Помислих, че мож, могат, понеже а, имаше табелка, но явно са решили да напишат no sale, така че да изглежда навсякъде еднакво, да е готинко. А, така, може ли го въртиме тия не? Добре, значи те така са ги завъртяли, много готино са направили. А, виждате, може да си закупувате, даймат неща. Те са изключително ефтни. По едва 400 долара са, както виждате. Имате храни нататъка, имате неща за полшани, те са ви отделени по раздели. Тук имате блокчета, още блокчета, някакви по-интересни диспенсери, простоти, хупари, вълните, клеовете, още блокчета. Това е от тония странния пясък, дето аз никога не съм го харесвал. Тук родите и отново на броните. Следва ларпът с екипа, който иска може да дойде и да го разгледа. Както виждате има двама собственика, един е ето този, другият е този. Има няколко модератора, след това имаме чат модератори и това е за кандидатури. А, може да пишете на скайпа ето този, който ще бъде в описанието и така. И следва ларпът трета, както виждате пише снимайте клип преди да а, правите размяна, за да имате доказателство ако ви измамят. Та просто влизате, както виждате, отново обширен трейд, който е много хубаво, знам аз тия ги обичам по-обширните, не тия малките дето вътре трябва да влезеш и да си изчупиш нещо. Та просто влизате, трейдвате и след това напускате, а, без да се плащате да трейдвате с какъвто и да било човек, дори и той вече да е мамил, просто ако ви измами, снимайте го, давате го на скайпа, както вече ви казах, а, връщат вяйтемите, човека ще бъде наказан и всичко ще бъде окей. Okay. И последният ларп е ларпът ютубър. Така, нужди са ви 200 абоната минимум, а, за да сте обикновен ютубър и поне 2000 гледания в профила ви. Трябва да направите ревю на сървъра и да го качите в а, YouTube, -а. След това трябва да се свържете с администратор и да дадете линк към клипа. За да запазите ранка, трябва да снимате поне 1-2 клипа на седмица, което е... Мисля, че е перфектно. Това е китът, който ще получите а, с командите в Heal, PV1, който е виртуален чест, фикс и и си тудето оценям и да какво е. И за утра ютубър трябва да имате 1000 абоната, 8000 гледания минимално на профила ви, трябва да правите ревю на сервера Дайла е Бала, да се свържете Дайла е Бала, един-два клипа същото и това е китът, вече малко по-сериозен кит и същите команди, които разполага и ютубърата. Хората, това ще бъде всичко този клип, надявам се сервера да ви е харесал, ако така в и разсъкайте, както казах, IP-то ще бъде в описанието, освен това скайпът и вебсайтът на сервера и това беше всичко мен. Ча чао, чао!